Айде на дървото скачи, на дървото искам да скачиш. А? Няма да скачиш на дървото. А? Айде на дървото. Яо. Какво? На кое дърво скачиш? Кажи къде. Хайде да те видя къде ще скачиш. Сега сме двамата, няма кой да ни притеснява. Ей! Къде си го пак? Абе, как ще лезеш? Така, на заден ход, полека, на заден ход. Точно така. Давай, давай. Давай на заден ход, още, полека. Другото дърво сега. Ева на другото ходиме, мълчо. Хайде на другото. Къде ще ходиш сега? Ме кажи. Къде имаш готовност да ходиш? Малчик! На къде си? На другото. Малчик, хайде. Хайде, Малчо. Хайде, катерица. Като си катерица. Ено това дърво, ела. Ето тук, Малчо, ела. Ето тук. Тук, Малчо. Малчо, Малчо. Малчо, ела тук. Малчо. Тука. Ей тук е на това. Айде, давай, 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 давай. Давай, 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 нагоре, давай. Ти слушаш много. Не искаш повече. Даден ход. Браво бе. Артист си, катерица. Доволен съм. Къде си списа? Къде си бе, Малчо? Слушаш, много ми тресаш. Ей, Малчик.